yaşa bana aga. Sen bombonla gideceksin. Al sana şimdi bir tane paylaşalım ha. Alma. Bak şimdi düğün yapalım. Para yok. Ayşem gazı da verdiniz onları. Sen bu sen dörtte yaz kendin kamera. Dörtte geldi atıyorum. Kamera çekiyor Bak hep aldanır o da enişte. Aldanarsaydın. Kaçtılar. Salla gel hadi. Annem dik oradan duruyorlar hepsi. Bana Yağmur var. bana oradan gittin. Bana aga makara verdi ben sana. Bak ne yazılır. Liçede var bir tane zor. Ver 200 kağıt git. Yazmıyoruz. Sakın beni içeri yazma. Ne var Girsin içeri. Hayır masal güvenle gel diyor. Ya güvenle gel. Sen ne vursa orada? Ne var bir tane sen de. Banka hesabınız var. Oynasınlar ya bu. Muzika gelsin muzika. İyi bu. Adam süper yok. İyi bir şey.
yaz yağmurum, ruh eşim kış gülümsün. Sen benim ömrümsün, şarkımsın, türkümsün. Duysun yedi cihan, karanlıkta gündüzümsün. Acısıyla, tatlısıyla bu aşk bize bir ödül. Sen benim yaz yağmurum, ruh eşim kış gülümsün. Sen benim ömrümsün, şarkımsın, türkümsün. Duysun karanlıkta gündüzümsün. Айде, простигай най-голяма пара от 50 точки! Айде всички на танцинга! За най-хубавата сватба! За 2023-та, 2024-та, 2025-та! Айде, продължаваме с най-добрия оркестър! Соломани, от моето име и от името на оркестъра искам да поздравя всички гости! И от името на Дюин Събията! Още 50-100 точки за оркестъра! Айде, Соломани! И пристигат още 50 точки! Айде, това е само старт! Писарево номер 1! Айде! Също така, за моя личен шофьор, още 50 точки за батко ми Верди, да е жив и здрав! Айде, продължаваме за най-тежкия човек, за моя брат, за кръстника и за неговото семейство! Айде, още 50 точки! Айде, оркестър фаворит! Браво, браво! Ха-ха! Ша-ха! Ша-ха! Ха-ха! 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 Я съм оркестър фаворит номер 1! Ритъмът на сърцето! А желанието на Дюин Събиката малко да играе, да свира. Хайде да правим малко шоу! Шоу за най-хубавата сватба! Ай! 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 Яша! Яша ми буре! Виж какво става сега! Айде, буре!
Малко и за кръстичката, кючека продължава. За границата. Според мен, А така. тя е касиерката, да знаеш. Номер 1. Айде, Бури! И от кръстичката една голяма пара за Георги Бурето! И започва шоуто! Ето е! И Сумърмани! Хайде продължаваме лично категорично! За кръстника! Малко да промениме! Продължаваме с кючека Виена! Айде Виена! Яша кръсти! Яша! Башка! Специално за най-красивата булка на дансинга, специално за кръцата на вечерта, за най-красивата за всички години Бури, най-хубавият тикачек специално за булката.
специално с най-хубавия кичек, най-добрите бащи. Айде, Боре! Красивите жени на дансинга, за кралиците на вечерта. Оригинално! Тази жена има най-много пари, брат ми. Ние сме трима. Значи по трима. Айде! Най-красивото семейство в Холандия и в Европа. Бурни аплодисменти за кръстниците! Айде, кръсти! Шоу!
специален човек тук. А сега поздравяваме Money Science специално, най-добрия в Европа. Гелини нага сына генсине сели клой на маса! Айде ша! И сега пристигат 100 точки от баткото! Let's go! Супер, Манио! Бони или Мания генсине сели клой на маса! Нека да дойде и за него. Adı neydi kız adın adı? Alican. Anılcan için gelsin özellikle. Spesiyal karısının kocasına gelsin özellikle. Специално за Анил Джанчо, за най-красивото момче, за плейбойчето на Холандия, оригинално за манекенчето, за Анил Джан. Готови ли сме? Шоу, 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 Анил Джан, Анил Джан. Let's go! Шоу, шоу. Точки от Анил Джанчо за Георги Болети, оркестър фаворит, оригинално! Айде, Анил Джан! Шоу! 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 Собърмани! И продължаваме лично категорично! Айде за най-малкия принц на сватбата! Това е най-малкия принц! Айде продължаваме! Оркестър фаворит! Собърмани! И за най-големия батко! Айде продължаваме! Лично категорично! За батката! И шоу! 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 Let's go! С парите за най-щастливата жена на дансинга. За тебе, специално за майката на младоженника. Оригинално за най-красивата жена на дансинга. Шоу! Шоу! Özel oynaması gelsin Diva'ya. Diva'ya özel gelsin gelinimizden Diva için. И може ли да помоля всички гости? Ръцете горе за камерата! За най-хубавата сватба! Шоу! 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 Ама! Айде, буре!
Баща! Приятелите на Зетя, всичките на дансинга! Айде, буря! Damadın bütün arkadaşları çıksın buraya. Bütün arkadaşları bez isключение. Всичките дансинга. Айде, буря. За приятелите на Зетя! Звучи специално за всички плейбойчета на дансинга. Оригинално за всички приятели. Специално за всички приятели на Мълшеника, оригинално продължаваме кичека. За всички плейбойчета на дансинга. Ръцете горе! Специално за Писарево! Айде, Писарево! Çocuklar aç mısınız, içmediniz mi? İç sesleriniz çıkmayın sizime. Haydi малко да поводим, малко шоу да направим за младоженика специално. Хайде всички приятели! Шоу, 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 шоу. Айде, ръцете! И са номермачета. И така продължаваме специално за Зетя и с 50 точки. За младоженика специално. Айде, Яша! Шоу! Още 50 точки и 100 точки! Шоу! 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 Оригинално продължаваме кюшека! Специално за младоженика със Зетя! Айде, Яша Кивей!
случай специално за всички. Тарикачето Писарево! Айде Писарево! Шоу! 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 Всички врагове са ми под подметката. Ако обичате, напълнете тая масичка тук, малко иски, енерджита, не марсагете се на чужбе. Айде! Ча! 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 Излизайте сега, да ви видя сметката. Ракачки, чакач, ракач. Нито сени на парите, нито сени на колите. Ракачки, чака, ракач. Ах, бебички! Затворите си усите. Айде, Яша! Шапчо, шапчо! Продължаваме специално с целувката на Каринета. Специално за цялата компания, за всички младежи на Дансинга, оригинално продължаваме за всички приятели на младоженника! Айде всички на Дансинга! Кючека продължава от Лайхайчо, горе с много големи извинения! Соло! Специално за директора на оркестър фаворит, за началника на Амстердам, за най-големия човек на Дансинга! Специално за стрелата! Айде стрела! Bakın aşamacı seni yaşar. Aldın yerden parayı verdin onu bana. Hadi küçük kapırlaşamaz da strelata specialı. Yaşa! Yaşa! И соло. И така, стрелата иска да поздрави кого? За най-добрия оркестър! Писим оркестър! Най-добрият оркестър в България, селете на Кючека! Оригинален оркестър фаворит! Айде, Яша! Шоу!
кючек е 16 тона, девятка. 16 тона. Специално за ден. За стрелата. От мене за стрелата специално кючек е 16 тона продължава. За човека с най-големите пари в джоба. Фаворит на живо. За всички момчета на Дансинга. Шоу! Шоу! Хайде! Кръстника да не се разсърди, кръстника! Да не се разсърди, къщата продължава специално за най-големия! Адам, специално 20 точки от Адам за оркестър фаворит за най-големия специално! Айде, кръстник! Кръстника малко иска, ако не му стигне от оная линийка, малко му направете кичека, продължава специално за най-големия! Айде, кръстник! Кръстник! Шоу! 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 За най-тежкият човек, за Адам, продължаваме! Айда! Искаме да поздравим цяло Писарево, цяло Върбица за всички гости! С най-новия ключек Айханчо Кавалиери, качения по Марани, Ерса Манчалдино. Хайде! Хайде! Шоу! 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 Goše,
Искаме да поздравим един много важен човек за оркестър Фаворит, един много важен човек за цяло Писарево и за цяла Великотърновска област. Сулейман ага, моля ви сте бре, ян музега синачка. Специално за баткове Сулейман Оркано, продължаваме. Сулейман. Сулейман. Ай, хачо час. Сулейман. Женика с най-хубавото GT отвънка пред вратата. Оригинално за най-големия Мерцедес. Айде, Яша! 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 Да дойде тук при нас от Насинга. Йоско, Нерви и Сибирен Ян Мазега Син. Кючека продължава специално за моя приятел за Йоско. Оригинално, яваш. Айде, Хачо. От името на Йоско и неговото семейство, за младоженците и за всички младежи от Писарево! Айде за Йоско, специално младежа Кючека! Айде Йоско! Яса! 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 Шоу! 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 Шоу!
обаче, Бекоше, ако обича бащата на младоженника малко да не гледа насам, защото младоженника иска да се подпусне малко, да изпие малко иски, чек корква. Айде, Кючека, продължава специално за младоженника, оригинално! Точки. Йоско, пак те нервирам се, накаш. Айде, Кючека, продължава специално за Йоско и за
всички граждани на Дансинга, за всички момчета! Оригинално! Специално за Фердито. Ферди е генсино и на Васил Зелик взимно за най-хубавия къчек оркестър Валдити Гоша Борито. Ефект на Ханчо. Хайде продължаваме. Лично категорично от мене. От Георги Бурето. От мене от Георги Бурето от оркестър Фаворит. Специално за най-голямия човек с най-голямото сърце. За малко ми шукрито за Дин Себията и за неговото семейство. И за всички гости, за всички приятели. Също така искам да поздравя лично и категорично Фердито да е жив и здрав със семейството си. И дава 50 точки за Бурето. Продължаваме! И също така, не на последно място, не, нашия брат, Кръстника, най-тежка, най-важна човек. И пристига още на пара от него. Айде с всички приятели! Специално за Адам! Иска да направя най-новия си ключек, който още не е записан. Земетресение 6,3. Бурето пак ви разби. Аз колсума. Земетресение 6,3. Бурето пак ви разби. Най-душманите са винаги в устата. Като ме видят, целуват ми ръката. Земетресение 6,3. Бурето пак ги разби. Най-душманите са винаги в устата. Като ме видят, целуват ми ръката.
целуват ми ръката. Зомлите седише си ти, хорето пак ги разви. На душманите съм винаги в устата, като ме видят целуват ми ръката. Отвойте кажете за всички момчета тук при нас кадреч. За фаворит! И 20 точки от Шакенчо! И Шакен! Айхан! По поръчка искат с машината да свириш. С робота, робот. Speciално Hasan dostumun çocuğuna gelsin özellikle. Benim güzel kardeşime gelsin. En güzel sakallı dostuma. Reçete Gori! Haydi bir sene olsun Faysal Toçki! Yaşa, yaşa! Yaşa, yaşa, yaşa! И за нашия брат отборите продължава Кючека.
за оркестър фаворит.